Ние отиваме сега в два града на любовта, световно известни. Един е Верона, люлка на една любов, възпята от Шекспир. Другият е Париж. Така че там са наши репортери. Асето е в Верона, а пък Петя е в Париж. Асенце, здравей, мила моя. Петя, здравей. И двете искам да ви виждам и да ми разказвате сега малко повече за местата, на които сте застанали. Да, ами да започна аз, ако искаш така да взема думата, да я изтръгна от вас. Първо ми се иска да пожелая честит празник и на теб и на всички наши зрители. И така да ви кажа да се обичате и да не спирате да показвате любовта си на хората, които обичате. Аз се намирам в най-романтичния град в Европа и сред 10-те най-красиви в Италия. Разбира се, Верона, както и ти самата каза. Точно под балкончето на Жулиета, което виждате зад мен. Даже в момента има една девойка, която е застанала и се снима като Жулиета. Малко не прилича, но къщата днес, специално за Свети Валентин, всъщност е отворена за посетители, защото на цената на един билет могат двойките да влязат и така да има намаление специално за Свети Валентин. Сега обаче ще се разходя малко, защото тук специално за празника пристигат хиляди туристи от цял свят, които оставят своите любовни послания на стената. Ето тук, която виждате, чакай само ще дигна камерата, че има страшно много туристи. И оставят своите имена, които пишат и вярват, че по този начин всъщност любовта им ще просъществува завинаги. Аз честно да ти кажа, съм писала веднъж, но тази любов моята не просъществува завинаги, така че не вярвам особено много в тези неща. Добре, ето, тогава виждеш, днес не пиши, защото явно на теб не ти върви на тая стена. Не, не, на мен не ми върви. Обаче виж, тук пък другите хората, ако не са имали бележки, върху дъвки са си написали имената зад мен. А тук обикновено туристите заключват своята любов с катинарчета, на които пишат своите имена и така вярват, че Жулиета ще благослови тяхната любов. Разбира се, и статуята на Жулиета е другата атракция тук в дворчето, където всеки турист докосва нейната лява гърда обикновено и така се вярва, че любовта му ще бъде щастлива и вечна, лявата гърда, защото там е сърцето на Жулиета. И като сложи писанцето си предния път, докосна ли лявата гърда или разчиташе само на написан? Еми, това е ритуал, всичко трябва да се направи. Да, сигурно е ми и ще го изпълня след малко в такъв случай. Но Гала, само исках да ти кажа, че в Верона аз не знаех, че може да се посети и къщата на Ромео, не само тази на Жулиета, тази тук естествено е най-популярната туристическа атракция. Да, има и къща на Ромео, освен това, която обаче не може да се посети вътре, защото е частна собственост, но туристите могат да я снимат отвън, така че ако някои от нашите зрители решат да посетят Верона сега за празниците, могат да отидат и до къщата на Ромео. Да, виждаме кадри, аз съм от нея. Там си живеят хора сега, така ли? Да, частна собственост си е в центъра, в историческия център на града. И си живеят и така се радват на романтика. Много интересни неща. Също Жулиета може да се посети. Са замислили на днешния ден, доколкото знам. И ти след малко ще ни разкажеш за това какво ще има в Верона. За всички влюбени решили да отидат в този град днес. Точно така. Сега обаче ще отидем при Петя Асенце, за да видим пък тя какво място ни е избрала в Париж. Другата столица на любовта. Добро утро, здравейте и от мен. Толкова мрачен, мъглив и студен Свети Валентин. Не си спомням, поне откакто аз живея в Париж. И въпреки това има място за романтика. Ще ви покажа и след малко около мен какво се случва. Тълпят хори от хора от ранни зори. Иначе мястото, което аз съм избрала, е много романтично, много любовно и в същото време много малко популярно. Давам си сметка, че малко хора знаят за това място. Намираме се в артистично-романтичния квартал Люмаре. И това е небезизвестната стена, така наречена стена на обичам те, защото тук заветната фраза е написана 311 пъти на 280 езика. Мисля, че съм се позиционирала на много подходящо място, за да видите и българското обичам те. Ето го, отмествам се и няма да се местя много с камера. И то всъщност е на едно много централно място на стената и се вижда така доста красиво, доста забележително. Ще ви кажа 2-3 думи около историята на тази стена, как се създава. През 1992 Фредерик Барон решава да направи обиколка на света, посветена на всички влюбени. Как обаче я прави? Той не я прави в преносен физически смисъл, а прави обиколката на града, на света, обикаляйки парижките улици, срещайки се със свои приятели и със свои познати от различни националности, като ги моли всеки да напише на неговият език «Обичам те».
Така малко по-късно печели и конкурс от кметството и заедно с популярен френски известен калиграф възпроизвеждат всички над 1000 надписа на 300 езика, които барон събира. И всъщност така се появява тази стена. Ще ви покажа малко какво се вижда около мен. Групи с туристи. Тя се намира в в една малка градинка. Да. Ми много хора има. Петя, след малко ще ни покажеш, надявам се, и влюбени двойки, ще ни разкажеш и ти какво е замислила общината на днешния ден. Предполагам, ще има интересни неща, които да се случват за влюбените в Париж. Сега и двете ми кажете, туристи виждаме, влюбени двойки има ли? Виждаш ли около себе си и след малко ясето ще ни каже? Да, преди малко всъщност имаше едно много симпатично предложение за брак на италианска двойка. Дори беше снимано от италианската телевизия Рай. Много красива двойка. За съжаление си тръгна. Не можахме да я убедим да остане толкова дълго, защото, вярвайте, наистина е много студено. Това, което ми прави впечатление е, че тук на стената, на френската стена, обичаната в Париж, има много италианци. Вероятно, приятелите, тя ще каже след малко, има сигурно много французи, които са дошли да се обяснят в любов от всички националности, защото, както разбирате, обичамте е написано на всички езици. Така че е много готино и мило, смятам, да доведеш своята любимка и в Париж да й покажеш и да й кажеш тази любима фраза на своя роден език. Сега ще видим приясето дали има парижани, французи и въобще много влюбени двойки. Асенце, не туристи. Да, кажи ми за влюбени двойки. Има много влюбени двойки. Ето тук при мен е дори има една бонджорно. Buongiorno. Come si chiama? Nicolò. Laura. Това са Николо и Лаура, които са дошли специално за Свети Валентин. Per San Valentino siete qua? Sì, siamo venuti qua per San Valentino. Ma da per quanti giorni? Siamo qui da due giorni. Due giorni. Oggi e domani. E днес и утре те ще бъдат тук и са дошли специално за Свети Валентин. Ma credete che è romantico qua? Perché avete visto? Perché avete scelto Verona? Abbiamo scelto Verona perché volevamo vedere la casetta di Giulietta. Il balcone dove sono incontrati loro, visto che è San Valentino. Sì. E niente, volevamo fare un po'. Siete entrati dentro? Ancora no, acquistiamo il biglietto, facciamo il biglietto. Quindi... Ah, ok. Ciao a te, всъщност, чувате ли ме добре? Чуваме те, да. Да не се разпадна. Казват, че... Грати миле! Казаха точно това, че са дошли тук специално за Свети Валентин за два дни. И той дори възнамерява така да направи някаква много романтична изненада до вечера, но каква ще бъде тя? Тайна, да. Ще бъде. Асенце, разказвай на днешния ден какво е планирано, какво ще се случи в Верона. На днешния ден, само докато съм още тук, искам да ти покажа и тръгвам нататък, защото има много неща, които са подготвени за празника. Тук обаче има една специална пощенска кутия, където всъщност ще има конкурс за най-романтично любовно писмо, което ще бъде пуснато тук. Конкурса, победителя в него ще бъде обявен в петък вечерта със специална награда, така че хората, които решат да дойдат в Верона, могат да се включат в този конкурс. Освен това, обаче, страшно много събития за Свети Валентин предвидени в целия град. Сега ще видиш, аз излизам и тръгвам към историческия център, за да видиш някои от кътовете, които са подредени, защото има състезание за маратон за влюбени двойки, който ще завърши точно пред Арена Ди Верона днес, след обяд. Освен това, хиляди конкурси за поезия, прожекции на романтични филми, театрални представления, концерти. На всеки ъгъл в Верона днес и до края на седмицата ще има изпълнители, които наживо ще свирят романтични песни. И всичко това се случва, защото по традиция Верона отбелязва Деня на влюбените с фестивала Verona in Love, който всъщност тази година се провежда за 14-ти пореден път. И именно в рамките на този фестивал са организирани всички тези събития. Между другото, страшно много туристи пристигат по това време, казах ти го вече, но за мен кое беше странното? Това, че все още могат да се намерят са доста апартаменти в центъра на Верона, в самия исторически център. Сигурно най-скъпите.
Не, на много прилични цени, между другото, защото аз лично си намерих за 90 лева на вечер страхотен апартамент, варират между 70 и 140 лева на вечер. Браво. А самия фестивал продължава чак до неделя и всъщност днес е старта му, така че все още Верона е в трескава подготовка. Естествено, построени са и неща, но ако нашите зрители решат да дойдат и да отбележат така един романтичен уикенд, могат все още да го направят. Друго нещо типично тук за хотелчетата са такива малки типични хотелчета в Верона, които са обикновено в стил Прованс и те са вече малко по-скъпи, но отново варират до максимум 140 евро, което е доста добра цена, сравнено с цените на хотелите в Венеция, които по това време знаеш, че са просто космически, защото всичко и там... има фестивал момента, по това време, да. Именно, покрай карнавала е, като казах, Венеция карнавал, е тук с мен има ни маски, виждаш ли? Виждам. Те и тук просто... То карнавал има навсякъде в Италия също. Виждам, Асенце, но ти след малко ще ни покажеш друг базар, доколкото знам, запътила си се към историческия център на Верона, нали? Точно така. И тук се намирам на пиаца Ди Ербе, най-така популярната пиаца в Верона, където също има огромен пазар, но след малко аз отивам към този, който е построен специално за Свети Валентин и специално за влюбените двойки, ако случайно някой така е позакъснял с подаръка за своята половинка, може да го избере тук, което е доста практично реално, защото така, ако не сте замислили, бързи нищо е. Тогава натам, а ние бързаме към Петя, за да видим пък в Париж какво ще се случва на днешния ден, Свети Валентин. Пете? Мисля, че в Париж няма да бъде чак толкова колоритно, колкото при Асето в Верона. И все пак в Париж на Свети Валентин самия заряд е любовен. Кметството, администрацията на града участват много активно в организацията на този празник. Не случайно, преди две седмици стартира конкурс за най-оригинално любовно послание. 170-те най-хубави такива. Днес грейнаха тази сутрин, по електронните табла в целия град. И така, всъщност, това е доста оригинален и безплатен начин да изразиш своята любов, тъй като в Париж почти нищо не можеш да направиш безплатно. Освен това, компанията за градски транспорт Aeroair-ите, един от влаковете Aeroair-ите, са влаковете, които свързват Париж и околностите, от много години провежда една инициатива. В годините назад се четяха любовни послания, симпатични, млади, готини кондуктори, четяха любовни послания на пътниците. Сега пък също по електронните табла и по радиоговорителите на гарите също ще бъдат озвучавани от красиви любовни думи. Разбира се, които влюбени са изпращали преди това, които са участвали в конкурс и са изтеглени чрез жребий, защото е невъзможно всички получени... Да. Получени думи да бъдат прочетени и произнесени, защото те са много. Това са общо взето така по-емблематичните. Някакви сладки изкушения, не се ли продават много сладки сърца из Париж в днешния ден? Сладки сърца на всеки метър, на всеки сантиметър. И разбира се, Париж, освен столица на любовта, е и царството на гастрономията и на сладките изкушения. Така че една от най-известните, всъщност не една, две от най-известните сладкарски къщи и на небезизвестните макарони, вече направиха свой макарон, любовен макарон, специално за празника, като ще ви кажа как според сладкарската къща изглежда вкусът на любовта. Това е макарон, виждате го във формата на сърце, розов, с комбинация от черен шоколад, цитрусов аромат и емблематичният за сладкарската къща черен чай Жозефин. Ето тази комбинация, в тази прекрасна комбинация, така изглежда вкусът на любовта според тази сладкарска къща. Харесва ми този вкус на любовта, Петя, много, но в Париж, освен любовните страсти, знам, че на този ден и много спортни страсти ще има. И ти даже си избрала такъв подарък. Я поразкажи малко за половинката си. Добре, че моят мъж няма да гледа тази сутрин, защото иначе ще развалим изненадата. Но да, наистина, в последните години заради участието на Пари Сен Жермен в Шампионската лига, мега важният за парижани сблъсък с Реал Мадрид е тази вечер в Мадрид. Чакай, сега ще продължиш след рекламата, защото няма просто един сблъсък на терена. Има и още нещо, свързано с Деня на любовта на тази среща. Париж и Верона отново ще видим след рекламата.
В Деня на любовта, Свети Валентин, наживо ви показваме какво се случва в две световни столици на любовта, Верона и Париж. Връщаме се при Петя в Париж, където казахме Петенце, че и спортни страсти, каза за предстоящата среща. Какво още около нея пък ще преплетат, как в спорта ще влезе любовта? Ами да, днес ще бъде може би малко тъжен Свети Валентин за много от парижките дами, защото ще трябва да водят люта битка с съпрузите и с гаджетата си, дали футболен матч, дали романтична вечеря. И точно по този повод един от много елитните парижки хотели измисли готина оферта да комбинира двете неща. Луксозна футболна вечер. Какво ще се случи? Въпросният хотел предлага куверт. Представете си, моля, футболен матч в луксозна атмосфера. Така могат и жените да сложат своите красиви рокли. Хот-дог с трюфел, маркови пуканки на Пьер Ерме, който е един от най-известните гастрономически кулинарии изобщо в Париж. Така че маркови пуканки и хот-дог с трюфел и макарони в комбинация с, с Реал Мадрид Пари Сен-Жермен. Така че смятам, аз съм че... Аз страхотна вечер си организирала за вас двамата. Пожелавам ви прекрасно... Петенце, пожелавам ви прекрасно да си изкарате. Сега обаче отиваме наистина при Асия. Прегръщам те и отново в Верона. Асия вече трябва да е някъде в историческия център. Точно така, Гала. Намирам се на площада на любовта, който се строи тук. Специален килим има за Свети Валентин. Виждаш зад мен едно огромно сърце. Чакай само да вдигна да се види. Виждаш ли го? Около паметника на Данте, да. А зад мен има и сцена, където до вечера ще има специален любовен безплатен концерт за всички влюбени, както и отново да кажа, до края на седмицата. Тук обаче на този площад има още интересни неща. Изненадите не спират до тук, защото всъщност тук се строи и пазара Откри сърце, за който ти споменах преди малко. И сега ще видим какво може да се намери на него. Естествено, като сме в Италия, няма как да не се намерят неща за хапване и пиване, но има и доста други. Ето тук има две жени, които... Бонджорно! Които са направили свещите на Жулиета. Бонджорно! Какво са спечалени queste candele? Cosa speciale è che è una candela, la prima candela Romeo Giulietta. Da. E quindi è fabbricata in Francia, io vivo a Parigi. Ah, ok. E quindi ho voluto fare la connessione. Siete francesi? No, sono italiana. Ah, ok. Ah, senza... Правят гала специални свещи, които пристигат от Франция, всъщност се оказа. Грация. Тук има и куклички с лавандула, за да може бонджорно така да ви бъде романтично с твоята половинка. Какво друго видяш? Какво друго можеш да ни покажеш, защото имаме минутка и искам да видя много неща. Или няма да успеем? Момент, защото има нещо много интересно от клуба на Жулиета. Тук на съседния площад, много набързо преминавам през пазара, защото нямаме явно време, но самата Жулиета е тук. И всеки един посетител на Верона може да напише писмо до Жулиета, което пуска в специална пощенска кутия и след това самата Жулиета в определен час от деня преминава и чете твоето писмо и ти отговаря, ако реши, разбира се. Ето тук е тя, сега ще се срещна с самата Жулиета. Тагава, тръпни в очакване. Ма направо съм настръхнала. Бонжорно! Ето я. Твой си ете Жулиета, Веро. Ето я. Виж, сега само да ти покажа, Гала. Ето тук можеш да... това са самите писамца. Може да си вземеш свитъче и след това пишеш си, нали, каквото си решил да напишеш на Жулиета. Ами ясенце, май ще те оставим да пишеш писмо. Колегите ми казват, че ще ни отрежат, че ни свършва времето. Оставаме те да пишеш писмо до Жулиета. Прегръщаме те. Да ти е весел празника и на всички ви честит празник. Благодаря, чао!